Добър вечер, уважаеми зрители! На 17 май вие гледате централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Златина Георгиева. Ето и акцентите от днес. Заради милиони неплатени задължения спряха тока на обекти на ВиК Шумен. Партньорство между военни и конезавода Кабиюк ще обучават курсанти в ЕСДА. Нов социален проект за деинституционализация на възрастните с увреждания. Част от Шумен и региони в областта днес останаха без вода. Причината е спиране на електрозахранването към обекти на ВиК Шумен заради неплатени задължения за ток. Помпени станции на ВиК Шумен няма да бъдат спирани и утре вода ще има. Това увери в телефонен разговор управителят на ВиК Шумен Иван Пушкаров. Той заяви, че днес дружеството е имало, цитирам, технически проблеми и подчерта, че ВиК ще заведе иск към фирмата доставчик. Считаме, че действията на доставчика на електрическа енергия са неправомерни по няколко причини, се казва и в съобщение до медиите на управителя Иван Пушкаров. От фирмата доставчик обясниха, че имат договор с ВиК от ноември 2022 година и до сега шуменското дружество не е платило нито една фактура, а задълженията вече са над 7 милиона. На лева. Каквото и да оспорва дружеството, то е неоснователно, казаха още от фирмата. По думите на Иван Пушкаров, отказът да бъде прият бизнес план на ВиК Шумен в продължение на няколко месеца лишава дружеството от възможността да генерира достатъчно приходи за своята дейност в условия на висока инфлация и цени на електроенергията. Курсанти ще се обучават на конна езда. Това предвижда споразумение за сътрудничество, което днес беше подписано между Военния университет и държавното предприятие Кабиюк. Началникът на Националния военен университет бригаден генерал Иван Маламов и изпълнителният директор на Кабиюк Милен Полименов ще си сътрудничат за формиране на нови умения у курсантите. Както ежемесечното посещение на театър, така и конната езда и всички тези мероприятия са насочени точно към това да изграждаме едни достойни българи, които да уважават ценностите на тази държава. Във времената, в които живеем, смятам, че ние трябва да залагаме изключително много на възпитанието. Образованието и възпитанието трябва да вървят ръка за ръка. Като начало на конна езда ще бъдат обучавани курсанти, които ще бъдат произведени в офицери. Освен треньори, ще се включат и състезатели от Кабиюк. Основната част и началната фаза на обучение на бъдещи офицери ще бъде на хиподрума. И оттам нататък тези, които покажат по-добри качества, вече да преминават в по-горните категории, именно в различните дисциплини на конния спорт. Генерал Маламов съобщи, че вече са осигурени пари за ремонт на културния дом във военното училище в Шумен. В момента се работи по проекта за реконструкция на сградата. Моята мечта е да довършиме културния дом. Не може да има военен университет тук с нашия факултет в Шумен, който да няма хубава, модерна база, културен дом, в който да се развиват събития. Очаква се ремонтът да започне до края на годината. Агенцията за социално подпомагане представи в Шумен дейностите по проект за извеждане на възрастни хора с психологични проблеми от досегашните институции. Целта е шанс за по-достоен живот при по-добри материални условия. Вижте подробностите. Представители на социалните институции, лечебни заведения и на общинската власт взеха участие в представяне на напредъка по проект «Нова дългосрочна грижа за възрастните хора с увреждания». Проектът има за цел възрастните хора с психични увреждания и заболявания да бъдат изведени от досегашните институции. Целта на проекта е да пристъпим към поетапното закриване на домовете, така наречени институции за психични разстройства и умствена изостаналост, като на първи етап този проект, който е в момента, се предвижда закриване на 9 дома и намаляване на капацитета в селище Качук, област Сливен. Сред предвидените за закриване домове е и този в шуменското село Лозево, който ще функционира най-много до края на месец октомври. Целта е чрез нови и по-адаптивни социални услуги потребителите да получат шанс за по-пълноценен живот.
Професионалистите тогава вече и хората, които се занимават с тази дейност, имат възможност повече време да обръщат внимание на тези хора, защото това са хора, наистина, които трябва по-специфични грижи за тях. И пак ви казвам, специалистите сами ще се надграждат и това е целта. По-добри грижи и по-добър начин на живот в новите услуги. Проектът «Нова дългосрочна грижа за възрастните и хора с увреждания» се изпълнява от Агенцията за социално подпомагане и е на обща стойност близо 4 милиона лева. Работещите в Българското национално радио излязоха на протест с искане за по-достойно заплащане. Искането е спешно увеличение на средствата от бюджета на радиото за тази година, което ще позволи повишение на заплатите с 25%. Увеличение на заплатите поискаха служителите на Българското национално радио. Те бяха подкрепени и от колегите си в Шумен. Успоредно с този протест, регионалните радиостанции към Българското национално радио, които са 9 извън столицата, отделно подкрепихме, написахме декларация, в която настояваме за 30% увеличение на заплатите на работещите тук, защото това, което се случва като възнаграждение, сериозно изостава от възнагражденията не само в града, не само за гилдията, но и от възнагражденията на колегите в София. Виктория Стефанова работи в Радио Шумен от 11 години. Освен музикален редактор и звукорежисьор, води музикално предаване в ефира на БНР. Не само журналистите, абсолютно целият екип на радиото подкрепя този протест, за да бъдем оценени за това, което правим. Само да кажа, че ние сме на смени от 5 сутринта, дори 3 през нощта понякога идваме на работа. Нощният труд също е много ниско платен. Определено трябва да се преразгледат нашите заплати, които от години се неглижират и това е причината да нададем нашия глас. В декларацията на работещите в регионалните радиостанции се казва, че ако в срок до 1 юли не им бъде обърнато внимание, са готови според ситуацията на протестни действия. Наградиха най-добрите в първия национален конкурс «България в стих и рисунка». Организатори са Община Шумен и детска градина Братя Грим. Обичам те, мое България, от Дунав до Черно море. Обичам България, ни стария и Тракия, Славно поле. Бъдещият първокласник Гого участвал със стихотворението «Родина» на Виолета Петрова и рисунка на паметник 1300 години България. Представянето му го довело до финалния кръг на конкурса. А не беше трудно. Кой ти помага? Там сиди. Мама. А мама с удоволствие помагала заради урока по родолюбие и патриотизъм, който така му дала. Защо избрахте точно това стихотворение? Защото символизира България и повечето от нещата, които са в стихчето, са всенационална гордост за нас. В творческата надпревара участват детски градини от цялата страна, като тези извън Шумен се включиха онлайн. Амбицията е конкурса да стане традиционен. И така да възпитаваме от тях патриотичен дух и също интерес към изкуствата. Художественото слово е много трудно за децата от предучилищна възраст още повече, но ние се радваме, че 120 деца участваха, 40 от тях са селектирани за финалния кръг и днес ще изберем и най-добрите от най-добрите. Също така имаме 140-150 рисунки от цялата страна. За най-добрите в конкурса бяха подготвени награди и грамоти, а докато журито обсъждаше представенето на участниците, домакините поздравиха гостите си с народен танц. Това беше всичко за тази вечер. Вие гледахте централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен, Златина Георгиева и екипът на телевизия Шумен, приятна и спокойна вечер!